Здравейте, отново и добре дошли в Warp. Продължаваме с втори епизод по заявка на Рос, защото много ме сталква и се чури какво ще прави без мене. Иска да кажа здравейте във втори епизод. Така, продължаваме сега. Да видим. У, там има нещо, някакъв контейнер. Тук има робочи, не мисля, кой е при него. Оп, къстенчика. Какво? Say what? That's right. Run. О, то следва, то следва, то следва, то следва. You don't stand a chance. Damn, dude. I'll fight you. Що с активират тия лазери? What the fuck? О, бях. Фалих в шахтата. Лабораторията. Какво? Коста, коста, коста! О, ще ще... Окей, чекпоинт. Умрях. Окей, какво тръжам, бра? Ще го скипнем ти. А, да, да, знам, знам, знам. Май. Нуп. Не уйди. Ау. Дай да правим отново. Окей. Нямам си на представа какво трябва да направим. Само разбрах. Не, мисля, че трябва да го взривя това. Ще пробвам последно и след това не знам. Оп! Сега разбрах какво трябва да прави и леко съм просто, ама... Нищо! Нищо! Аз първо трябва да видя дали мога да ще... Там... If we're lucky, they'll think you have been killed. Водата ма прави с... Уу... Какво ма прави? Някакъв бял там. Вече не си нигър, бял си. О, те ма разбраха сега. Оу, я. Да, сал... Салнити... Солта във водата ти прави по-слаб, нещо какво пише? Не го разбрах. У, на време се качихме. Какво? Какво? Я правим пак. Оу, е! Мога ги отворя. Това пак как я учиш оттам? Мога да попитам, моля, моля. Плеер 40, фрагове, бър. Това е чекпоинт. Чалендж, а чалендж, не, не искам да ги изпълнявам. Те мисля, че ми дадат там храната, но... А, окей. Мисля, че е лесно. Упс! Умрех. Окей, дай пробваме от дясно. Да видя там да стане. Това е малко трудничко му. Нуп! Останах ги вече, тя не ги бра. Това от ляло изглежда по-лесно, обаче не ми се занимава сега.
Мах мап. Зачем мап? Как следующий мапа? Ага, why? Find free your mystery guide. О! Ао! Значит тази бомба не може да... Този крейт де, т.е. и този не могат да го унищожат. Аз мога да вляза тук? Т.е. какво трябва да правя тук? Нищо. О, там... Храна, как да я взема? Даже са две парченца. Мога да го взорвят и да взресам. Това не стана. Къде ще ме заведе този кран? О, о, о! Не. Бум! Аз искам това. Yes. Всъщност... мисля, че за да... не, проверих една стая тук. Искам да взема колкото се може откъм вода. И мисля, че не мога да телепортирам с водата, да. Искам да, да съберам колкото се може повече от тези храни. Стигам левел. А то мога да... мога тук... но това не тръгва. Ала. Оп! О, не, защо не мърда? Аз ще му пусна върху него. Окей. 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 What? Четири. Само ли да дотка? Оу, е! Там долу има... а, това... оу, това ще е нищо като мост, значи. Ле мост. Това трябва да го взривя или... ами да, добре. Така... ще дойдем в това. Ще влезем. После тук. Оу, oh, yeah. И по... тук да ни падим в водата и да умрем. Опа. О-о, не, не. Нали? О-о. Оп! Но у нея е чупено! Ааа, у нея беше чупено! Аз не знаех, че е чупено. Окей, няма, бързаме. Разбрахме, че у нея е чупено. Оп! Флак! Тук не знам как да го направя. По-точно. Като ни все нега ще трябва да слези и ме обиде, ще чупим тук. Но все пак... ааа! Не знам, не мога да чакам много. Хо, добре. Еми! Окей. Ще пам последно, преди да кътна клипа. Окей, окей. Мина го. Просто трябваше да се върна. Съвсем малко назад. Какво е? А, ти за... бай... аз колко имам? Къде пише? Имам 5. Ще мога да купя Silent Warp, да не ме чуват когато са Warp-ом. Мога да се купя... значи ако се купя това, ще мога да усещам другите храни в нивата. Това е добре. Аз за този епизод, около 10 минути, вече не съм събрал нито едно.
You found a map in the area. Find more like this to help you escape. Nice. Ew! Oh! Oh! Fuck. Смятай. Не загляда. Fuck? Кой то? Эй, Саш, давай считал. Эксплодирам. Умра. Така ли стана? Как ставам стил, не? О! Ти бил човек ли? Айба се, но. Малко дебел стана преди да... Маш. Юп! Съкет. Тук е някаква храна, няма. Алао! Алао! Уу! Гледи са коста. Първо що е ще ю експлодирам. Ета опия тебе. Шо... О, майко, колко кръв пусна. О, и това не мога. Ами че това е нещо като друго, ма. Дори ти барели. Тук идва ли съм? Да, ясно, че не. А, тук мога, съм могъл да душа. Да, да душа, да, добре. А, да, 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 да. Уу. Секси. It's unfortunate to be seen like this, but I really need your help. Ти той ли? Сподирай веднага. Алло! Алло! Камерата ме видя обаче. Което наистина не ми пука обаче. Значи. Бум шакалака лакалака бум! Excellent. That was... Сама го освободих. Ей, коста, пич. That didn't work. Окей. Мисля, че ще трябва да ми помогнеш. Ще ми трябва помощ. Разбира се. Но е, не, ще ме ясно. Begin your search for help in the area above. Трябва да отида на горното ниво, че да му помогна. Така, аз тук ли дойдох? Не, там не мога. Много е дебела пътата. Чекпоинт? Какво е? Има никаква аларма да пусти че... О! Е, бебе. Оп! Алло! Бум! Вот кое? Вот аларма е? Вот камма? Къде се криш, аз имам... Виж каква перспектива имам, ти така имаш ли да гледаш отгоре? Ясно, ясно мисля, че нямаш. Да. Тия чекпоинт, тук е. We've studied the video of the alien down below and have discovered a weakness. We call it fluid energy. It can be made to take any shape and should be able to temporarily disable the abilities of our escapee. It should be able to replicate the conditions required. Много са чето и клипче, честно към. За такава сграда или т.е. сграда под водата, мисля, че за която струва милиарди сигурно. Опа. Аля, оп. Е, да, тук, муц, муц. Откова? Не се оглежда, бе... Пингвин. Но ма гив звука, който прави... У, който е? What the fuck? What the... У, главата е... Главата е ръка... О, ето ръката! Ха-ха-ха-ха! Скачаха горе, вау. Не. Тук има ли нещо? Алло! Къде отиваш? Мой... мой френд. Аз тебе рейпт. Става, да? Окей, Оттук си ходил. I can... мога да усетя другите извънземни... отворени тук. Оп! Това не трябва да го правя, това не трябва да го правя, това не трябва да го правя, това не трябва да го правя. Аха, шер. Как разбра, обаче не мога да разбера. Може би, защото изнъж се справя да се движи там. Хубаво.
Чай, глико, прям. И здравей. Къде бе? Къде учиваш? Няма да ги авармираш тази път. Чай да ги унищожим за всеки случай. Така, тук да има нещо, което да взема, няма. Уу, мазърчето. Упс, фак. Блоооо. Ля, сега, сега. Ахаха, уби го пред. А, ти беше яко. Ахаха. Мачо, даже аз не знаех, че ще стане. Убих, кола се в него. Влязах в другия човек, той той застреля предишния и... Така, аз печеля. Винаги. Асансьорчето, а? Команд центра. Оооо, тук има вода. Това е лошо, защото ще трябва да сме стелти, без да убиваме никой. Майда. Я видим обаче къде трябва ходим. Утка покава храна, 3, 6, уу, доста са. Ти мисля, че е карта или транспорт нагоре. Поне мисля, че мога да го убия, сега ще пробвам. Окей. Ей, сега съм пред закън. Не мисля, че ма чуя като... Какво направиш там? Как му се промъкнах? Е, не мислих, че пак ще умра обаче. Ето. Не, знаеш да разбираш ли водата, тук на тя пада да... Очеквам. Тук обаче не мога вляза. Ноп. Шит. Бързо. А, добре, защо? Защо? И как ме чу? Преди малко не стане, знаеш, не, честно. Спак ще трябва да чакам да мине тос. Разбира се. А, хайде. Бързам, човек, бързам, ба. Ето, разбира се, че пак ще стане. Защо пък да не стане пак? Ще пробвам последно. Значи... Мисля, че мога да ги мина, обаче не. Ами, не мога да мина просто. И ще го оставя за следващия епизод. Така че да, следващия епизод ще го мина. Може би сигурно няма да го запиша, но ще го мина. И да, ще се видим в следващия епизод. Чао и до тогава.